Чакай. Ще какво да кажем сега? Чай, че ме съдя на съда. Ще ни отваща толкова близо и ми падне горила майна. Ти бил майката. Ти в газа ми влезеш. Всичко ли се чува? Че ще си това. Едно-две. Вигам от защото го срам. Едно-две, проба. Добре, айде, сериозни. Две, свалям ръката и почва. Чакай, какво беше първите ми строфи, какви бяха. Добър вечер. Не, добър вечер. Не, извали пак. Ало, здравейте. Камера. Отвори се прозорец. Чакай, аз врах, че има камера. Вале. Добър вечер. Не ставаш за орато. Здравей, баги. Здравей, Ники. Гледай там, там. Тио, аз нали трябва да покажа на хората, аз не легаме. 20 минути има още до дена, за който трябва да празнувам рожден ден. Значи 20 минути остават. Тъй. Значи поне съм роден в 7 часа вечерта. Тук хората си правят сметката колко ще идат, да остане до 7 часа вечерта на другия ден. Това е. Не дрънга да му прости. То не само прости. Джордж, ти много лошо ме фащаш бе майна. Фана ме. Ти колко грози ме изкара? Коню, аз се виждам от тука. Ти пък добре, че си красив. Не, като Бая, по-бързо съм се нами. Добре, това бяха майтапите. Две приказки само. Искам само да кажа две приказки. Аз по принцип не вярвам в думите и приятелство. Нали си го казвам откровенно. Това, което искам да кажа е, че хората, които са тук, защото аз чувствам, че би трябвало да бъдат тук, нали, без да имам някакви такива комерциални и такива неща. Просто хора, които ми харесват, без да си правя, да се питам, що ми харесват и така нещата. Просто искам да кажа, че просто едно благодаря на всички тия, които уважиха моят рожден ден. И това е. На здраве и след малко ще дойде добрия момент, паузата, нали? След рекламата ще дойде момента за подаръците. На здраве. Стоп! Аре, камермана, няма да му чукаш това на то, той забравя да спре. Ойга, стоп! Това е. Следващия път, тортата, свещичките. Свещички имате ли? Има. Марти, не си ги слушай, аз сега да брене. Още ли снимаш? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Пешо. Happy birthday Пешо. Щастливия ми момент. Няма вътък. Цял живот тук и сега не го жалко. Слаби сте от Карлово, беленчаните са по-напред от вас. Целувката беше много слаба, малко по-задълбочено. Айде! Те значи не виждате очила, ма. По-задълбочено, айде, махни очилата. Айде, дай слука. Айде завърти един кръг тук на ората. Ръца месиме са, мати са ората, ма. Той ще трябва да е в камера, значи. Абе, ние не искам да лошат ората, ама. Ей, то човек. И са снимали работа. Стана харина. Гоша и сега стани ви това, нали? Камерата. Камера или камера, и снимаш нас, защото тя е тук сега ще пак. Че сега с червета, Беше има се да говорим, после пак виж, няма изобщо. Да го отдаваме. На тази песна се разплаш, много тъжна. много. Трябваше да записиш спеш за честито рожден ден. Айде, бачи. Айде, да си жив и здрав. Те са тук да се чукнем. Марче, пак се Любов. стараем. Той друг път лалосва, пък сега нищо не казва. Аз говорих, бе. Не представи хората да е. Айде, сърци. Ало, муси, ръбо. Здрави. Той ги поздрави хората. Хусен, Айде, масио. venga, es que...
Ahora sí que tengo el cumpleaños, ¿eh? Este día. Ah, este día. Ya hemos empezado hoy. Ya no me salto, ya. No, es que no sirve, ¿no? Ya vino mi salto, hoy no. Venga, si vos. Ya. Раньше и паришку нямаш. Раньше вади по него много да видите колко. Дай. Ето, че тръска е. Камерата част снима. Хайде, Марче. Колко му се снима? Здраве! Здраве. Честит рожден ден! Дай да снимам малко. Имам много. Става на 14. Беше ми да подаръците, бе. Тя, колко стана е? 14. Да си може някой да ти тега и ретика. Какво значи, че виж? Я виж тук господи, само Марчето влезнала в крачка. Ей, с гъбчета. Просто Вади меню сам да е снимаш. Да, сам да ги снимаш. Сине, спреде, ти постоянно снимаш, спри го. Леко. Чакай, сега ти го закри съвсем мъцете. Що има сложа, аз какво да направя? Той да сложиш, ще се насъди направо. Ти някой отбяла да го притисна. Не ми се вижда къде. Айде, Пешо, покажи ти лице на Амстара. Това ще бъде по-отворите. Дита! Айде, програмата ми. Дела не че го вкарвал. Петя, сега ти завиждаме, брат. Дете! Араби ти не живеят. Нали каза, виждам и двете. Да, значи то много дивен пъртиш вече го Чакай, газа. то колян, дори го има сега какво? Иска да му изкини жилите. Бая, значи. Бая, Майя, айде, давай. Ти напили да ми. Porque no escondes. Цецо, ако седна на главата, как се чувстваш? Добре. Нали каза, виждам и двете. Ама ние чакай рождения ден, като се били в Мима, ти беше на умение, аз какво да направя? Това ми напомня един пълен автобус и не иска да влее, вика на един, ще мръдне малко, он вика, чакай, аз съм шофьора. Чакай, аз съм рожденика. Ами да ли се виждаме двете? Ама той каза, че има добре. Аз какво да направя? Чакай много. Изпратете се по двата пръста контакт. Бягай силно, защото лошо Ръката става. 5 лева. Лошо става. Бая, мачи. Зато да е мой стол. Това беше мое, то пише им. Айде, не снимай тати и мама, бе. Ай, стига с тази камера, Николай. Снимай да ти там, къде ти снимай. Виж къде тундата. Vaya, con Vicente, ¿no? Es una mallorquina, ¿eh? La gata, digo, es mallorquina. Me encanta esta Sara también. Ти е готин ли сега? Se me culo. Чакай, няма да снимаме подаръците. Сега ме гуло. Давате ли? Аз не знам какво си няма. Я да видим какво си. ¿Qué si tiene? Esto no siamés. Паспорт, No tiene. Sí, es siamés, pero... Безклада. ¿Qué documento me corre? Sí, sí, es siamés así. Вида дали как ще е, че се сямка бе. No, pero no es 100%. Аз така питам, дали сямка. Безклада. На улична православие. Ами питам Пешо, свирам ли? Айде, лапи на мама. Ей. Жоре! Американо! Жорже, американо! Yes, уискито. Хвани уиски, дай бутилката да се Защо бърни цигарата как да държи? Моята скличка бе. Прикличка да ми. Може правя си. Да, но шишата, бутилки, всичко мене. Опани сега. Да направим за всички черни неща. Какво след това ще бе? Опани цигарата сега, опани Ай, цигарата. Жоре. Направи се на американеца, Джорджи. Целувка, Маро, целувка на баба ще бъде. Пърненце. Айде, Джорджи. Здрави. Я се обичам. Чели, какво ще правим, де? Чели се, бе. Горчиво! Ай, Танче. Айде бе, снимайте сега, бая! Стига, ама. Бая. Ай, Танче. Un beso! Ай, Танче. Айде, бе, Танче. Какво беше бесо? Целувка! Целувка, бесо.
Айде, Давай, гачи. Марго, включена реката точка. Давай сега там. Марго! Марго в устата. В устата, Марго. Чупала! Чупала!